Регистрираната у нас фирма може да се окаже част от логистична връзка, която снабдява Иран с компоненти, които иначе не може да получи заради международните санкции. Това е мнението на анализатори. Страните от Балканите се определят като важна част от снабдителната линия. И още, мнението на експертите е, че хора, свързани с Хизбула, напълно необезпокоявано имат регистрирани фирми, с които оперират. Аз не се учудвам в случая, че има и някаква компания, която е базирана в България. Сме да твърда, че е много рано да кажем дали е българска изобщо. Компанията най-вероятно е фасадна компания, подобно на всички онези, които бяха проследени в други държави, в Унгария, в Бразилия. Според мен това е най-вероятната версия за случващото се, тъй като Балканите са изключително важна част от снабдителната линия на Иран и съюзниците на Иран, включително Хизбула.